Нито една врачанска фирма не е подала оферта по обявена от община Враца обществена поръчка за надзор при ремонт на пешеходната зона. За пореден път местния бизнес не проявява желание да бъде изпълнител по отворени от местната администрация процедури. Днес комисия с председател Марио Милов, началник отдел обществени поръчки, отвори офертите по поръчка с предмет. Обществена поръчка с предмет упражняване на строителен надзор и контрол по време на изпълнение на строително-монтажните работи на обекти, обновяване и модернизиране на пешеходната зона в централната част на град Враца, зони 3, 4, 5 и 6 и в участъка от улица Поп Сава Катрафилов до улица Кръстю Българията и 12 улици в централната градска част. Целта на обществената поръчка е избирането на изпълнител, притежаващ професионална квалификация и практически опит за упражняването на строителен надзор по смисъла на Закона за устройство на територията, включително изготвяне на технически паспорт за гарантиране законосъобразното изпълнение на строителните работи и разрешаване ползването на обекти от обхвата на обществената поръчка. Общо 12 бяха кандидатите, подали своите оферти. Участниците са фирми от София, Пловдив и Шумен. В присъствието на журналисти, комисията отвори офертите и представи ценовите предложения. При прогнозна стойност за изпълнение на надзора от 50 000 лева без ДДС, кандидатите бяха предложили цени от 18 до 41 500 лева. Подборът ще бъде направен на база най-ниската цена, като тези, чието предложение е твърде ниско, ще трябва да се обосноват защо определената стойност е такава. Комисията по подбора трябва да се произнесе в определен срок. В срок до 18.07.2018 година комисията разгледа, оцени и класира оферти и изготви протокол и доклад за дейността си. В края на месец март беше открита и процедура за избор на изпълнител на строително-монтажните работи по централната градска част. Очаква се реалното строителство да започне в средата на месец юни.